Трябва 10 хиляди. 10 хиляди души на една много малка територия, без абсолютно никакви хигиенни, битови удобства, без никакви постройки. Единствената постройка по това време, която съществува на острова, е един манастир, който става всъщност седалище на временния гръцки гарнизон, защото гръците разквартируват там и военна част, която да пази българските пленници, но всъщност буквално в рамките на не повече от няколко дни става безпредметно нейното присъствие, защото хората толкова много изнемощяват от глад и жажда, че дори да са искали, не е можело да направят каквото и да било. Още повече една голяма част от хората не са можели да плуват. Гърците, между другото, използват това и както описва и самия журналист Владимир Сис, между другото, един изключително достоен чех и приятел на България. Както описва самия журналист, той това пък всъщност го преразказва от думите на гръцките лоткари. Снимките, които са тук на българските гробища, да. От него ли са правени? От него са правени. Лично да. От него. Защото да, иначе те не позволяват, не биха позволили на българи да снимат. Ами той всъщност те не биха позволили на чехи, но той тогава се представя за германски гражданин, служител на германското консулство. Та всъщност какво му разправят гръцките лоткари, когато го карат към острова? Когато корабите наближават, тъй като на острова няма пристанище, няма как да разтоварят толкова бързо хората, които са били хиляди, а корабите са били претоварени. Нямало и толкова лодки и самите гърци не са имали това желание. Хората са били принуждавани и са били изтиквани зад борда, буквално са хвърлени в морето и който от тях е успял по някакъв начин да оцелее с подръжни средства и както е можело да дори има, има записани реплики, такива подигравателни, че да. Искаха, са казвали, нали искате море, нали искате а да видим може ли да плават. Да, точно така. Да. Това е наистина вече върха на цинизма, да. На цинизма, меко казано. Това е античовешко поведение просто. Така че може би пленници са били още повече, но една част от тях са отдавени първо по време на самия рейс, второ буквално около самия остров. След това какво се случва на самия остров? Там настава нещо, което в днешно време бихме нарекли хуманитарна трагедия. Защото на острова или няма... Или катастрофа, нали по-друга? Да, или катастрофа. На острова няма никакви извори, както вече казах. И там всъщност хората са копаяли кладенчета, където са могли да... Да направят някакъв подобен кладенец или по-скоро импровизирани дупки кладенчета, които сутрешно време, когато са се пълнили с руса, хората буквално са облизвали. Но тази или там, където са успели да намерят по някакъв начин вода, водата пък е била солена. В резултат на което сред тях започва да се ширят всякакви зарази, а и заради липсата на каквато и да била хигиена, която просто нямало как да бъде спазвана. На острова избухват и епидемии, в резултат на което хората започват да мръцат с изключително бързи темпове. Измирането е ужасно и буквално в рамките на 2 месеца злощастното население на острова намалява наполовина. Тоест от около 10 000 на 5 000. Когато се подписва Букурешкия мирен договор, гърците нарочно забавят размяната на пленници, защото и в българската армия всъщност е имало доста гръцки военнопленници. Но когато българите казват, че българската страна казва, че иска да размени българските военнопленници, българските пленници за гръцките военнопленници, гърците казват добре, само че ние имаме примерно 500 български военнопленници, а другите са цивилни граждани, които вече самите гърци третират като гръцки граждани. И казват, те не трябва да влязат в тази размяна. Тогава вече българското правителство постъпва изключително, изключително благородно, като то казва, ние няма да се откажем от нито един българин там, независимо дали е войник или цивилен гражданин. Искаме всичките да бъдат върнати на България. Гърците съзнателно протакат преговорите, в резултат на което продължават да умират българи на остров Трикино, но в крайна сметка, в края на август месец е постигната договореност и първите български параходи са изпратени в острова, за да могат да приберат злощастните оцелели. И тук вече настъпва последното действие на трагедията. Гърците казват, че на острова има холерна епидемия, което не е било вярно. Имало е всякакви други там болести, които по това време са възникнали, но не и холера. Просто е нямало как да навлезе отвън и забавят с още няколко дни възможността на пленниците да могат да се качат на българските параходи, след което тези, които се качват вече пък по време на самия път към пристанища на Бургас и Варна, продължават да измират вече от последиците, като последица от това, което са преживели на острова и в крайна сметка успяват да оцелеят от острова на смъртта, трикери, едва около 3000 души. Тоест от 10 000, а те са били и повече, както казах, но една част от тях, може би, никой не знае колко точно, но
ако приемем, че около 1000-2000 души са издавени по време на самият път от Солун до Трикири, ако приемем, че там има 12 000, в крайна сметка оцеляват 3 000. Тоест, представете си за какво става въпрос. И тази, и което е сега вече най-голямата трагедия, и това, за което ние, днешните българи, имаме вина, тази трагедия остава забравена. Забравена, премълчана, престъпно премълчана, между другото, в нашата историография, в нашата история, и което е вече най-гадното, в нашата собствена историческа памет. Okay. Ние самите, защото в България има хиляди и хиляди потомци на загинали, на убити, на измъчвани хора на остров Трикири, ние самите сме забравили този момент. Ние самите българи. Идва такъв момент, когато започваме да говорим открито, и не можем да не си зададем този въпрос. Наистина, защо българската общественост и българският народ и историческата памет така като че ли не помни? Тя не помни, защото тя не е чула, не е узнала. Поколенията не са узнали, не са били осведомени масово. Определени историци, определени общественици в миналото са знаели този случай и ние ще намерим за него съобщение в печата. Да. По време на събития годишни, но общо взето той не е влезъл в така, както се казва, в учебниците, в популярната литература. Автори, писатели не са го отразили. Защото по същия начин, ако не беше отразено Батак от големи наши творци, може би и за него ще се знае много малко. Ами той не случайно и Вазов пише епопея на забравените. Една от идеите му е била точно тази, че няколко години след възстанието. Това е може би наша българска малко и слабост, че ние така много бързо забравяме. То си има и добрата страна, но си има в някои отношения явно и тежи и пречи, защото Вазов, като че ли е време отново да се върнем към забравените, за нова епопея на забравените, без да повтаряме Вазов, но всъщност това примера, който той е дал и дава на поколението, на нашата интелигенция, на нашите писатели, журналисти, поети, пък и общественици, е именно тази, да се върнат. Не за това, както не за да отмъщават, както някои се опитват да ни внушават този интерес, а за да пазим историческата памет, да не се забравя и да пазим българското културно-етническо пространство в неговите духовни измерения най-малко. И защото всеки цивилизован народ постъпва така. И всеки го прави. Това е наше право, но не само наше право, да се върнем към историята си, и наше задължение. Задължение. Преди всичко, защото ние сме длъжни пред поколението. Ако ние не го направим сега, следващите поколения още по-малко ще знаят. Ето тази драма на Трикири е един много показателен пример в случай. И сега, ние на кого дължим това? И аз искам да попитам, защото не познавам бегло този чешки журналист, познавам го по негови статии в европейската преса по това време. Той пише много, отразява българските събития през войните много честно и доблестно. Той е познат повече в Чехия и в Германия. Точно, но не знам в България, освен на специалистите, дали знаят неговото име. Има ли паметник, плоча на него някъде поставена? Аз поне доколкото знам, няма. Затова сега се замислих. Не знам, може би има, но аз не съм чувал и не знам. Аз също не знам и не мога да кажа дали има или няма. Според мен няма. Но важното е, че миналата година поне беше направена една, или миналата, или по-миналата година, беше направена една конференция, посветена на Владимир Сис, която извади всъщност на показ това, за което в момента с вас говорим. И не само книгата, свързана с трагичната съдба на българите на Трикири, но и много негови статии, а още повече миналата година беше издаден и неговия дневник, който той е водил по време на Балканската война, който се казва Критичните дни на България. И където, между другото, той показва... Това е добре да кажеш. Кажи няколко думи за него, да кажа. Този дневник, първото, което е интересно, е, че той е писан от чужденец, който обаче е бил привързан към българската кауза. Той показва начина, по който са се чувствали българите тогава. Показва едно друго общество, нямащо нищо общо с днешното общество, което дори изправено на прага на тоталната, на първата национална катастрофа, виждащо буквално как румънските войски вече са на прага на, защото той описва и това как румънците продължават напред, как идват вече до враждебна. Жените и възрастните хора да купаят окопи. Точно така, да. И описва как румънските самолети хвърлили позиви и листовки над София, така с подигравателно съдържание. И той има даже един много интересен момент, където, виждайки двама офицери на улицата, ги пита, видяхте ли какво са разхвърлили румънците над София, и те го прочитат, единия с пренебрежение го хвърли и казва,
що щат тези неблагодарници от нас. Когато приключим с сърбите и гърците, ще знаем как да се разправим с тях. Тоест, дори и по време на тотална трагедия национална и връхлитащата национална катастрофа, българите по това време, не са губили дали заради възпитанието, дали заради самочувствието, което са сами възпитавали в себе си, не знам, но не са губили самочувствие, не са губили надежда, не са губили вяра в това, че България въпреки всичко ще пребъде. Ако сравним 13-та година, 1913 с 2011, 98 години по-късно, можем да видим какъв огромен, каква огромна бездна дели онези българи от съвременните ни българи, от нас. Да, това поражда един друг въпрос, и който естествено да си го зададем. Това същите хора ли сме? Ние сме същите хора, но това същия дух ли е? Духа не е. Хората са същите, народа, нацията е същата, но като че и духа трябва да бъде събуден. Аз вярвам в българския народ и мисля, че ние имаме достатъчно съпротивителни сили и достатъчно вяра и самоуважение, за да можем отново да изправим България на крака, но истината е, че тогава България е водила своя собствена и независима политика, така, като основната и цел е била България да бъде независима, обединена и целокупна. Сега в момента ние нямаме цел. И ако питаме някой на улицата за какво точно трябва да направи България сега, каква е нашата цел? Липсата на цел води до липса на... Като не знаеш какво искаш да постигнеш, ти вече всъщност нямаш смисъл в самото съществуване. Това е големия ни проблем. Можем ли да кажем днес, защото се чуват и такива думи, правят се и такива отношения, че националният идеал, който е движил българите през Възраждането, който е движил нашите предци, дядовци и бащи в три войни за национално обединение, е отживял времето си. Глупости. Кой го казва това? Явяват се модерни политолози, социолози, модерни обществени сили, които казват, че това е анахронизъм. Националният идеал, по-моему, аз ти задавам не случайно този въпрос, добре, защото искам нашите зрители да чуят как младите хора, ти като представител на така младото поколение, на което България ще разчита, искам да чуят него. Те са съгласни с подобна теза, че националните идеали на българите, специално от Възраждането, вече са отживяли. Аз съм чувал подобни неща, разбира се, от кой по-пропаднали политици в България, но най-интересното е, че когато тези хора говорят за това, че нашия национален идеал от това време вече бил отживял, не казват какъв трябва да е сегашния национален идеал. Имаше даже или в опита си да кажат нещо, всъщност постигат изключително гротесково впечатление. Такова впечатление направи външния министър на България Соломон Паси, когато България влезе в НАТО, и той каза, ето вече България изпълни своя национален идеал. Националният идеал е бил да влезем в една военна организация, че това не е първия пакт, в който влизаме. В годините, ако дори Балканския съюз е бил един такъв, и Варшавския договор и така нататък. Но това показва просто липсата на каквото и да е виждане за бъдещето на страната. Националният идеал винаги е бил от времето на освобождението на България до сега България да бъде по-силна, независима и по-голяма държава. Военните пактове трябва да се оценяват с оглед на това, до каква степен те гарантират. Те са средство за постигане на националния идеал. Самите те не са идеала. Именно, разбира се. Нима може да бъде една военна организация идеал. Защо тогава България стана толкова милитаристична? По същия начин в дискусия се изнесяха и такива идеи, че влизането на България, не само на България, на Балканите в Европейския съюз, по някакъв начин ние се доближаваме отново до тези възможности, които са имали българите в стремежа си към националния, т.е. да общуват, да могат да отидат проници места, да пресичат свободно границата и да така възстановят по някакъв начин културното. И това не е вярно. Има известна доза. И това не е вярно поради две причини. Щеше да бъде така, ако България имаше своя политика по отношение на загубените си територии, да ги възприема като духовно единни с българската нация в България, първо. И второ, ако самите българи в България имаха забазена историческа памет за тези места. Значи сега не се върнем. И едното и другото го няма. Това е втория въпрос, втората тема, към която искам да те насоча. Това е за българската памет. Българската памет. Не само историческа памет да помним легенди и предания, а да помним нашата национална съвест, нашата национална история.